Обръщам се към всички български граждани. Къде си, бе, Ганю? Към този момент това правителство, което хората избраха, изпълни своите ангажименти. Верно. Гарантира икономически растеж, стабилни финанси, рекордно нисък външен дълг. Па кой ще рече на срак се? Подобри инфраструктурата с невиждани до сега мащаби, стартира големите енергийни проекти. Чува ли с пари правят тези буклуци? Гуша! Да видиш, гуша! Не мога да си парите! Контрабандата на цигари е спаднала 10 пъти за 9 години. Така е. Не думай! За годините на управлението на ГЕРБ, с мен като министър-председател, ти си един нещастен пустиняк, увеличихме доходите и брутния вътрешен продукт повече от 2,5 пъти. А ти накрая какво? Кур! И все пак, всичко е в ръцете на младите. Аз уважавам техния бунт. Базикаш ли си? Време е младите хора да осъзнаят историческата си мисия и тежкия път, по който ще предложа заедно да поемем. Това не беше много убедително, трябва да упражняваш интонацията. Необходимо е раждането на ново поколение български лидери за бъдещето и нов основен закон на държавата. Е, това вече се получи. Изводите. Да ти се рад, само той знаят да правят. За мен и партията ми участието в правителството винаги е било не цел, а възможност да работим, за да постигаме резултати. Ще гласувам за те. Време е за рестарт. Време е за мъдри решения. Но от къдя на къдя, бе? Време е за отговорност и решителност. Щетата си малко! Време е не само за смяна на политическата система, а за рестарт на държавата. Абе, пич! Абе, стой си поне на епа някъза! Не ти е дрънка глупости! Затова аз предлагам свикването на Велико народно събрание. Това да не е баница, бе. Което да въведе редица съществени промени в Конституцията. Преди мечтата в живота. Ще предложим броя на народните представители от 240 да бъде намален на 120. А, стоя си лога, бе! Мандатът на председателя на Върховния касационен съд, на Върховния административен съд и на главния прокурор предлагаме да бъде 5 години. Ти е баваш няма, бе, момче. И може би най-важното, ще засили контрола над дейността на главния прокурор. А, сиптър, бе! В момента, в който Народното събрание вземе решение да се произведат избори за Велико народно събрание, аз ще се оттегля от поста на министър-председател в същия ден. Защо не става ти нищо, аз ти буклуци? Дошло е време всеки от нас да се определи, като направи своя политически и исторически избор. Само така ще може да се тръгне на чисто. Те, бай, зелена ли ти просна, бай! Прос, прос, червата! Във време на най-тежката социално-икономическа криза, време на пандемия, държавата трябва да излезе обединена. Shut up, you cunt! Съединението прави силата, пише на нашия парламент. От това има най-голяма потребност страната ни днес. Манячи, беш ли са? Благодаря и на моите коалиционни партньори. Тие хора са мафиоти! Гуша, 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 гуша! Чува ли с пари? И сте нагли. И се надявам заедно, съвместно да продължиме работа и занапред. Значи умирам за този бойко, бе! Като гледам телевизията, викам само ни сме! Сега ти си у затвора! У затвора, бе!